Здравейте на всички! Приятно ми е да ви приветствам с добре дошли на тази презентация. Моето име е Лили Петрова. На 49 години съм, живея и работя в София, майка съм на 2 дъщери. Преди около 2 години, подобна на тази презентация, ме доведе в нашата компания, за която сега ще ви разкажа. И прегърнах възможността и ето ме тук, за да я споделя заедно с вас. Както споменах, аз се казвам Лили Петрова, начален учител съм по образование и професия, работя с малки дечица и имам 2 момиченца на 11 и на 15 годишна възраст. Харесвам възможностите и заради това се радвам да представя нова възможност сега пред вас. За съжаление, животът, който всички ние водим, не винаги е лесен, не винаги е лек, не винаги е спокоен. Разбира се, това е свързано с много други фактори. Един от тях обаче пред нас стои, това са парите. Много често те не достигат. Когато дойде време за разход, планиран или не, празници, почивки, за лагер, за курс обучителен, за какво ли не дай си Боже нещо здравословно, ако се появи. Имаме моменти, в които средствата не ни достигат, нуждаем се от допълнителни източници на доходи. Спестяванията, за съжаление, при мен и по моя кръг и хората, с които общувам в ежедневието си, моето обкръжение, не сме свикнали да спестяваме. За добро или лошо, не сме свикнали да спестяваме, нямаме сума настрани, с която да посрещнем нашите непредвидени моменти и периоди. И това е причина за много затруднения, тревоги и притеснения у нас. Това пък, от друга страна, е причина хората да се нуждаят от повече от един източник на доходи, защото е много, много добре и човек се чувства по-спокойно, ако знае, че не само заплатата, ами и нещо друго би подкрепило семейния бюджет и това нещо ще бъде в подкрепа за нас, за семейството, за децата, за бъдещето, за образованието, за всичко свързано с един по-спокоен и по-уравновесен начин на живот. След COVID-пандемията много сфери претърпяха своята трансформация. Много професии минаха към дистанционна форма на упражняване на тази професия. С дигиталните новости, нововъведения, усъвършенстване, твърде много, за съжаление, професии най-вероятно биха отпаднали или доста биха намаляли. Човешкият фактор няма да бъде толкова значим, ами ще бъдем заменени, ние хората ще бъдем заменени от изкуствен интелект, което за добро или лошо е част от цялото развитие на човечеството. Поради тази причина доста хора също обмислиха и направиха така, че да преминат към нещо, дейност, свързана с възможност да упражняват и да си допринасят с допълнителен доход чрез дейност, която да извършват дистанционно, от вкъщи, чрез компютъра или чрез устройството си. Тук стигаме до момента, в който ви представям нашата компания. Тя се казва IMNET. IMNET е турска компания, която води началото си от 2009 година в Турция, като там първоначално е била планирана и е стартирала своята дейност като фармацевтична компания, която
предлага и разпространява своите продукти чрез аптеки, дрогерии и магазинна мрежа. Няколко години по-късно ръководството и водещите лидери в компанията взимат решение да сменят стратегията на действие и на разпространение и се ориентират към разпространение чрез мрежов маркетинг, което е от човек на човек, от уста на уста, и по този начин компанията вече започва да се развива много по-бързо и много по-устремено. Мисията на компания IMNET, разбира се, създава висококачествени продукти за здраве, за красота. Голяма наша гордост е фактът, че компанията работи в сътрудничество с 4 турски държавни университета, което е чест и привилегия за компания като нашата и изобщо за всяка една компания. Продуктите са в сферата на ежедневно употребяваните консумативи и продукти в подкрепа на доброто общо здравословно състояние и, разбира се, привлекателен и здрав външен вид. Разбира се, няма как да минем и без нашите сертификати за качество и компаниите, институциите, с които компанията си сътрудничи. Това са държавни институции, държавни университети. Сертификатите са такива, които със своето име, подпис, печат доказват, че на пазарът са продукти с високо качество и утвърдени, ползващи се с много добро име и с много добри отзиви от клиентите и партньорите, които ги употребяваме. Какво всъщност правим? Много често хората си задават въпроса: мога ли да правя този бизнес? Как ще бъде? Ще се справя ли? Няма ли да се справя? Да, всъщност всеки един може да прави този бизнес и всеки един може да бъде успешен в него, ако поиска, разбира се. Всички ние го правим. Дори без да осъзнаваме, правим мрежов бизнес, когато препоръчваме стока, продукт, услуга на наши близки приятели и познати, от които продукти и услуги ние сме останали доволни и искаме да споделим удовлетворението си с нашите с нашите приятели, с нашите познати. Препоръчваме всякакви неща. Книга, близкия ресторант, бизнес, който наши близки са стартирали, хотел, в който сме отседнали миналото лято, останали сме доволни, близкото кафене или пък новата пекарна. Когато споделяме с нашите близки тези неща, от които ние сме останали доволни и ги насърчим те също да посетят този бизнес, ние подкрепяме бизнеса. Разбира се, удовлетворението е от това, че щом ние сме били доволни и препоръчаме на нашите познати също да го посетят, няма как. Изпитваме удоволствие от това, че нашата препоръка е довела до положителни чувства и в нашите близки, но разбира се, най-доволни са собствениците на бизнеса, които пък се здобиват с нови клиенти, с нови последователи и техния бизнес расте благодарение на тази наша препоръка. Именно по този начин работим и в партньорство с компания IMNET. Свързваме производителя и потребителя. В неотдавнашните години няма да забравим опашките по магазините, трупането, неприятната емоция особено покрай празничните дни. Тя колкото е приятна, толкова и неприятна, защото струпването на хора е наистина тягостно понякога. Сега вече всичко минава онлайн. Правим регистрации къде ли не. Ползваме отстъпка, предоставят ни клиентски карти. Те от своя страна пък ни трупат някаква печалба или бонус или някакво подаръче при следваща поръчка. Всеки е намерил начин да мотивира своите клиенти да пазаруват чрез него и да подкрепят бизнеса му.
какво ли не, Facebook, Instagram, TikTok, онлайн пазаруване, всичко това вече се пренесе в дигиталния свят и в нашите устройства, които ние неизбежно държим в себе си почти постоянно, почти през цялото време. За щастие и наш късмет, в продуктовата гама на IMNET има консумативи. Такива, които ползваме всички. Шампуан, продукт за здраве, хранителна добавка, козметика. Хубавото е, че когато сме партньори на компанията и изместим нашето потребление към нашия магазин, в компанията, който ние имаме, когато се регистрираме, тогава може и да спечелим от нашите разходи. Как може да стане това? Широка е гамата от продукти в IMNET. Доста широка. За наш късмет вече имаме доста продукти от гамата в българския нашия онлайн магазин. Планира се внос на още по-интересни, по-приятни, по-хубави продукти, но всичко, което компанията предлага, е предназначено за ежедневна употреба от цялото семейство. В асортимента на компанията се предлагат бяла декоративна козметика, хранителни добавки, продукти за лична грижа, почистващи препарати. Това, което повечето от нас в нашите домакинства и домове употребяваме ежедневно. За да стартираме партньорство с компания IMNET, не е нужно много. Самата регистрация е безплатна, т.е. няма такса за регистрация, няма такса за пререгистрация даже, защото има и компании, които имат и едното, и другото. Тук стартираме с няколко, образно казано, стартови пакети, но те не са предварително подбрани продукти в конкретен комплект, пакет, ами това са продукти, които ние избираме да закупим, които са нужни на нас в този един момент. Тъй като компанията е международна и няма как всяка валута да бъде смятана по-отделно, затова продуктите носят точки, така наречените точки, което е един вид универсалната валута на компанията. И с тези точки ние следим нашето развитие, развитието на нашия екип и нашият напредък. Първият най-достъпен старт, най-ниската сума, която можем да отделим и да стартираме партньорство с компанията, е стартер. Там е необходимо да купим продукт за 250 точки или това е един продукт, една хранителна добавка. След това ние имаме 15% отстъпка за напред, 15% спонсорски бонус. Това е когато включим нашите партньори и получаваме бонус на база стойността на техните поръчки. 4% групов бонус и 20% лидерски бонус. Ще стигнем и до там. Следващия пакет е бронз. Там точките са 500. Отново имаме 15% отстъпка, отново имаме 15% спонсорски бонус. Вече груповия бонус е малко по-висок, 7% и 20% лидерски бонус. Сребро 1300 точки. Вече отстъпката нараства на 20%. Нашата лична отстъпка при следващо пазаруване. 20% спонсорски бонус. Това е от нашите ново регистрирани партньори, които сме добавили в нашата организация. 9% групов бонус и 20% лидерски бонус. Пакет Злато 2500 точки, който ни носи 20% отстъпка, 20% спонсорски бонус, 11% групов бонус
и 20% лидерски бонус. И стигаме до оптималният пакет, който е платина, предоставени най-добрите условия, разбира се, които можем да получим на този етап като партньори в компанията. 25% отстъпка наша лична, 22% спонсорски бонус, 13% групов бонус и 20% лидерски бонус, което е оптималният вариант, ако искаме да се развиваме в партньорство с нашата компания. Тук е много важно да спомена, че независимо от това как сме избрали да стартираме, дали с стартер или директно с платина, то ние имаме възможността веднага в същия този момент да започнем да изграждаме нашият бизнес и нашият екип. Как става това? За да започнем да усвояваме потенциала и да видим какво можем да получим като доходност от компанията, е необходимо да имаме наш екип. В случая, маркетинговия план на компанията е такъв, че за да отключим този потенциал, е необходимо да включим 2 човека. Един от дясната ни страна и един от лявата ни страна. След това, когато имаме нов партньор, а ние добавяме този нов партньор в дълбочина под някои от вече съществуващите наши партньори, като по този начин подкрепяме реално своята мрежа и в дълбочина. Има няколко начина, по които ние можем да извлечем пасивен доход и доходност от партньорството си с IMNET. Първият е директни продажби. Тук ще отворя една скоба и ще кажа, че фокусът на компанията не е да набира партньори, които да препродават продуктите, а по-скоро акцентът пада върху изграждането на мрежа от потребители, които пазаруват сами за себе си необходимите им продукти, но знаейки, че това може да им донесе бонус, доходност и пасивен доход, те на свой ред да започнат да изграждат своя мрежа, свой потребителски кръг, свой екип и оттам да дойде мащаба на доходността в партньорство с компания, която се развива на база на мрежовата индустрия. Но да се върнем на директните продажби. Има хора, които са безкрайно добри търговци, умеят да продават и хората обичат да купуват от такива хора. Както се казва, никой не обича да му продават. Всеки обича да си купува, но някой като ни застави въгъла и ни постави в положение непременно да ни продава някакви неща, никой не обича това нещо. Но има хора, които го умеят и те са брилянтни в това. Така че можете, ако харесвате да бъдете търговец и да продавате директно, можете да използвате и този начин, за да си припечелите допълнителен доход, който реално ви е разликата между вашата дистрибуторска цена и клиентската цена. Втория начин е спонсорския бонус. Това е когато включим нашите партньори, лично спонсорирани от нас, ние получаваме бонус според това с кое ниво сме стартирали. Има един много приятен бонус, той се нарича бърз старт и е тогава, когато в първите 30 дни след регистрацията ние започнем бързичко да натрупваме нашия екип. Щом включим партньори, то компанията ни възнаграждава за това, че бързичко сме стартирали и бързичко сме отключили потенциала за доходност, който компанията ни дава. Групов бонус. Това е бонус, който ни се натрупва от по-малко активната ни страна. Отново отварям скоба. Споменах преди малко, че ние включваме 2 човека, но след това добавяме в дълбочина. Но ние можем да добавим само от едната ни страна. От другата страна, нашите партньори самички трябва да поемат инициативата, да прегърнат бизнеса и да се постараят да си изградят другата страна с хубави
търсещи нова възможност хора, така че да получат доходност от своят екип, а не да стоят и да чакат на готово хората, които са над тях в системата, да им добавят хора. Идеята е всички ние да се стремим към своето развитие. И най-важният човек, който има значение за развитието, е този в огледалото. Не го забравяйте. Винаги имаме подкрепата на нашите спонсори, хората в екипа. Изградили сме и изграждаме една прекрасна, приятелска, подкрепеща среда. Но истинският двигател сме самите ние. Лидерски бонус получаваме тогава, когато сме помогнали на нашите партньори вече да имат своите успехи, да имат своята доходност, да имат своето развитие, тогава компанията ни възнаграждава с бонус вече на база целия екип и от лявата страна, и от дясната ни страна, но този бонус е на база тяхната доходност. Тоест, когато нашите партньори печелят, тогава печелим и ние. Но за да печелят те, то ние сме им помогнали и сме ги подкрепили в тяхното ново начинание, за това също компанията ни възнаграждава. Връщам се за кратко на бързия старт, за който споменах преди мъничко. Това е ексклузивен бонус, който се натрупва през първия месец от началото на нашия бизнес. И за всяка двойка от лично спонсорирани партньори получаваме допълнителен бонус в зависимост от вида на техните пакети, това с което те са избрали да стартират. Тук е важно да уточним, че, например, ако партньорът ни е стартирал единия с бронз, другия с сребро, то получаваме бонус на база по-ниския пакет. Тук вече става интересно. Тук вече говорим за лидерския бонус, приятели, който получаваме на база доходността на хората в нашия екип. Има ни прекрасни наименования. Кариерните нива са именувани с едни красиви, страхотни, блестящи, скъпоценни камъни. И тук, освен това, че имаме едни много красиви, елегантни значки, които компанията ни подарява за постигнатото, то получаваме и бонуси от нашият екип вече в различна дълбочина. Нефрит ставаме тогава, когато генерираме 5000 точки от едната ни страна, 5000 точки от другата ни страна. Тогава ставаме нефрит. Тогава получаваме 20% от нашата първа линия, т.е. от хората, които ние лично сме включили в нашата група, в нашия екип. Перла ставаме тогава, когато генерираме 15 000 точки от едната страна, 15 000 точки от другата страна. Сапфир ставаме тогава, когато генерираме 50 000 точки отляво, 50 000 точки отдясно, тогава доходността вече ни е до трето ниво в дълбочина. Рубин ставаме тогава, когато генерираме по 150 000 точки от едната страна, 150 000 точки от другата страна, но вече бонусите ни се сформират до четвърто ниво в дълбочина. И тук е много важно да разберем това, че няма значение хората в екипа ни колко надолу са под нас, щом те искат да се развиват, щом те търсят промяната, търсят възможността и новото начало, ние сме там, за да им помогнем. Ние сме там заради тях, за да бъдем подкрепа, опора и тяхната възможност за едно по-добро утре. Важно е да спомена също така, че и нивата, кариерните нива, които достигаме, те не се губят. Няма как да отпаднем, няма как някой да ни изпревари в ниво и няма как някой човек от нашия екип да ни заобиколи. Нивата не се губят, нивата не отпадаме. Няма как да отпаднем по какъвто и да било начин.
Разбира се, не е лесно. Всеки може да прави мрежовия бизнес. Но не всеки има желанието. Не всеки има причината и в това няма нищо лошо. Хубаво е да отделяме час-два на ден, понякога и повече. В началото особено, за да можем да стартираме по най-добрия начин и да положим една стабилна основа на нашата нова къща, която сме започнали да строим. Защото с пясъчна основа няма да стане чак толкова стабилна нашата къща. Както ви споменах и преди малко, имаме прекрасни лидери, имаме прекрасни спонсори и невероятни екипи, които са тук за нас, за нашия бизнес, за нашето ново начало. Най-подкрепящите ни и най-силно искащите хора ние да успеем са хората, които дават началото на IMNET и в България, и в Турция. Това са две прекрасни семейства – Бурджу и Андер Алтанташ и Фиген и Мохамед Сари. Това са две семейства, млади хора, с прекрасни дечица, с страхотни професии. Бурджу и Андер, тя е икономист, а той е учител, но никога не е практикувал, защото от повече от 20 години е отдал дните си на мрежовата индустрия и на това да помага на себе си и на хората около себе си да се развиват в партньорство с мрежовата индустрия. Към днешна дата те са част от борда на директорите на IMNET International. Разбира се, за нас е чест и привилегия да бъдем част от техния екип, както и от екипа на Фиген и Мохамед Сари. Тя е учителка, а той е спортист, при това шампион по бокс. Също от повече от 20 години се занимават активно в партньорство с компания, която се развива в индустрията на мрежовия бизнес. И те най-много от всичко искат ние да успеем, защото нашият успех е гаранция и за техния успех. Ако някой ви предложи страхотна възможност, но не сте сигурни дали можете да го направите, просто кажете да и после се научете. При въпроси, нужда от информация или каквото и да е, моля, не се колебайте да се обърнете към човека, който ви е поканил на тази презентация или към който и да е от екипа. Аз съм Лили Петрова, независим партньор на IMNET България и Турция, и благодаря за това, че бяхте мои и на компанията гости. До скоро!